Здравейте! Днес при нас е този Mercedes W223 2020 година с желание за саунд генератор на Max Haust, който монтирахме. Сега ще покажем къде. Саунд генератора имитира изкуствена генерация по много интересен начин. Ето тук отзад се намира. Два говорителя са, този и този малкия, който играе за вибриране на звука. Така са монтирани под задната кора и отвори от долната страна. Така. Ето как са монтирани и модулите. В момент да се види добре. Има няколко режима на работа. Сега ще запалим да чуем. Има няколко режима на работа. Може да си включите и изключите звука по всяко едно време от системата на колата. С предварителни настройки. Ето, палим в момента. Така. От настройките. Сега в момента е активирана системата. Когато дадем си изключваме. Ето, подавам газ. Нищо. Първата настройка. Комфорт модул. Ето. Минаваме в спорт режим. Спорт режима вече е осезаемо по-силно. Ето оборотите, а има и система за попкорн. Да чуем отблизо. И така, който иска да не нарушава цялостта генерация на колата, ами иска звук, ето го решението. Хубав ден на всички. Надяваме се да сме били полезни с нещо.